Уважаеми делегати, многократно съм говорил пред вас, включително от тази трибуна, но никога вълнението не ме е напускало. Винаги съм бил искрен с вас и съм се опитвал да поставям въпросите, които смятат, че имат най-голямо значение за нашата страна, за настоящето и на бъдещето на социалистическата идея и на нашата партия. Преди няколко месеца тук приехме политическата платформа България – суверенна, солидарна, справедлива. Тя допринесе за успеха на подкрепения от БСП кандидат за президент Румен Радев. Победата на тези избори дава самочувствие на социалистите и увеличава шансовете за предстоящите парламентарни избори. Тази победа потвърждава, че сме били прави, когато преди 4 години се обявихме за радикална промяна за демократична и социална България. За съжаление, тя не се реализира у нас. Радикални идеи проправиха пътя за промени в Съединените американски щати и в няколко европейски страни. Така, вместо да бъдем в крак с времето, поради собствени колебания, външен натиск и противопоставяне от влиятелни групи в партията, загубихме политическата инициатива. Сегашното ръководство на БСП и особено председателят показват силна енергия и воля за власт. Това мобилизира и мотивира партията. Днес по-скоро недоволството на хората, а не толкова намерението на партиите, създава обществените нагласи. Залагането на тази тактика може да ни доведе до спечелване на изборите, но не осигурява успешно управление. Няма достатъчно доказателства, че радикалното говорене ще бъде последвано от решителни действия срещу картелите, срещу избягването на данъци от компании с огромни приходи, срещу познатите злоупотреби с власт. Правилно в центъра на вниманието днес е поставена икономиката. Трябва да е ясно обаче, че ако не се заздрави администрацията и не се подобри правосъдието, ако не се укрепи държавата като цяло, много от предлаганите икономически мерки ще се изкористят. Да очакваме, че бизнес-социалистите, които напоследък взеха превес, ще проправят пътя на необходимата ни политика, е поредната илюзия. Странно е, че лявата БСП се обръща предимно към предприемачите. Освен това ги дели, както и политиците, на млади и други, а не според приноса, който дават. В същото време други партии се насочват към широки социални групи, хората със средни доходи, възрастните с най-ниски пенсии, учителите, с конкретни, числово изразени послания. БСП трябва да разчита предимно на хората, които са ощетени и недоволни от прехода, а те далеч не са само бедни. На всички, които смятат сегашната система за несправедлива. Само така можем да постигнем убедителна победа, която ще ни избави от поредните пагубни компромиси. Не казваме обаче от какво няма да отстъпим в името на властта и тази констатация трябва да предизвиква достатъчно тревога във всички нас. Супер проблемът на съвременния свят и на България е огромното неравенство. Днес не е достатъчно просто да говорим за противодействие и ограничаване на бедността. В доклада вече бяха направени сравнения с 20% най-богати и най-бедни. Но аз ще ви дам още по-драстична картина. Средно за Европейския съюз разликата между най-богатите и най-бедните 10% е 8 пъти. В европейска България, по актуални данни на Световната банка, тя е 28 пъти. Къде е нашият отговор на този проблем? Не искам да бъда по-католик от папата, но ако по-критично четем всичко, което обсъждаме, може би той ще се окаже по-голям социалист от нас. Това налага в проекта за платформа да се включат още няколко ясни ангажимента. Поне за мен те са задължително условие за нейното приемане. Затова предлагам осезаемо покачване на доходите на работещите за достигане на заплащане в съответствие с производителността на труда в България.
Това означава да направим така, че заплатите, не само минималните, да се увеличат 1,5-2 пъти през следващите 2-3 години. Каза се вече, че ние ще закриваме паралелната държава, което категорично подкрепям. Може би ще ни е по-трудно с паралелните политици, които участваха и подпомагаха нейното формиране в изминалите години. Минималната пенсия за трудов стаж да достигне прага на бедността за същия период. Преминаване към прогресивно облагане без усукване с освобождаване от данък на ниските доходи. Запазване на равнището на данъчните задължения за масовите доходи на 10% и постепенно покачване на скалата за по-високите, още от следващата година. Премахване не само на скритите форми, а на всяко доплащане за лечение на здравноосигурените лица. Увеличаване на дела на брутния вътрешен продукт, произвеждан с участие на държавата, от сегашните под 10% на 15-20% за 4 годишен период. Привлечените инвестиции у нас от други страни приблизително да се изравнят с тези от Европейския съюз през започналия програмен период. Само сплотена и силна партия може да промени България и да управлява успешно. Сега е необходимо значително обновление, включително подмладяване на парламентарното представителство на БСП. Въпросът е, ще излъчим ли способни, волеви и безкористни личности, които да отстояват социалистическата политика, защото ново лице можеш да бъдеш само веднъж. Разбирам и споделям стремежа да привлечем периферен вод, но това няма да стане чрез разколебаване и разбиване на ядрото на партията. Няма да стане чрез провокирания от част от ръководството реваншизъм. Временно могат да му помогнат загрижени за БСП хора и медии, които преди обслужваха други силни на деня. Утре предстои да гласувате устава на БСП. Аз няма да участвам в това действие, не поради конфликт на интереси. Не се стремя към пореден депутатски мандат, но благодаря на тези хора, които са видяли в мое лице човек, който могат да подкрепят. Просто този проект не отговаря на обявените цели. Нито един от прокламираните принципи за мандатността и особено за преки избор не е приложен последователно, колкото и да не убеждават в обратното неговите апологети. Защо, след като председателят вече на партията ще се избира пряко, същото не се предвижда за председателите на общински и районни съвети? Така председателят ще стане мандатен притежател на партията. Защо кандидатите за народни представители, кметови, общински съветници не се излъчват пряко от социалистите в съответния район, а се въвеждат странни за демократичните парламентарни системи ограничения? С тях се сродяваме с партията на Ердоган. Истинските необявени мотиви на тези промени са в желанието на техните инициатори БСП да бъде лишена от вътрешнопартийна алтернатива. А тя прави партията демократична, допринесе да се съхрани през годините, дава и политическа перспектива. С тези промени вие отклонявате истинския разговор за отстъплението на политиката пред големите пари, за обслужването на частни и корпоративни интереси, които са проникнали във всички партии и вече години наред съсипват българския народ и българската държава. Трябва да завърша с едно предупреждение. Неведнъж съм се борил за възстановяване на доверието към БСП. Сега отново се намираме в предверието на властта. Нашият хроничен проблем е, че почти винаги след участие в управлението стигаме до тежки загуби. Не бива отново да допуснем това. Може да е с непоправими последици. Дано имаме основание и ние да изречем знаменателните думи. И в бурята ще бъдем пак с теб, народе мой, защото те обичаме. Благодаря ви.